Скуби-дуби-ду, къде си и ти? Сега ни очаква много работа. Скуби-дуби-ду, къде си и ти? Нуждаем се от помощта ти. Хайде, Скуби-ду, виждам как се правиш на храбрец. Не ще ме измамиш, защото виждам колко много трепериш. Знаеш, предстои да разкрием загадка, така че бъди готов. Не дай да отстъпваш. А ако успее, Скуби-ду ще получи своя Скуби Снакс. Да, Снакс. Скуби-дуби-ду, къде си и ти? Винаги готов да помогнеш. Щом можем да разчитаме на Скуби-ду, то значи ще пипнем злодея.